излъчваш мир и правда, ти отново ме зарадва. Как безкрайно ме обичаш, твой наследник ме наричаш. Толкова силно влюбен да бъда в тебе, с цяло сърце желая и силно мечтая твоята любов да се роди, Исус, в мене и да обичам както ти обичаш мен. Толкова силно влюбен да бъда в тебе, с цяло сърце желая и силно мечтая твоята любов да се роди, Исус, в мене и да обичам както ти обичаш мен, и да обичам както ти обичаш мен. Мен изля благодата си, облече ме с мира си. Пак показа милостта си и доказа верността си. Толкова силно влюбен да бъда в тебе, с цяло сърце желаем и силно мечтая твоята любов да се роди, Исус, в мене и да обичам както ти обичаш мен. Толкова силно влюбен да бъда в тебе, с цяло сърце желая и силно мечтая твоята любов да се роди, Исус, в мене и да обичам както ти обичаш мен, и да обичам както ти обичаш мен. Толкова силно влюбен да бъда в тебе, с цяло сърце желая и силно мечтая твоята любов да се роди, Исус, в мене и да обичам както ти обичаш мен. Толкова силно влюбен да бъда в тебе, с цяло сърце желая и силно мечтая твоята любов да се роди, Исус, в мене и да обичам както ти обичаш мен, и да обичам както ти обичаш мен, и да обичам както ти обичаш мен. И стига моя цар, и радостно запявам с дух и истина. Кланям се сега и давам му хвала, и вечно ще пея слава Алелуя. На него аз се покланям, на него аз ще дам слава. Сърцето ми е радостно днес, че в него живее само Исус Христос. Велики могъщен моя Бог, него хваля аз. Велики могъщен моя цар, пее със силен глас. Велики могъщен моя Бог, него хваля аз. Велики могъщен моя цар, пее със силен глас.
могъщ е моя Бог, Него хваля аз. Велики могъщ е моя цар, пея със силен глас. Велики могъщ е моя Бог, Него хваля аз. Велики могъщ е моя цар, пея със силен глас. Велики могъщ е моя Бог. Даряваме живот. Твоят глас, татко мой, ти нежно ми шептиш. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Алелуя! Хвалете Бога в светилището Му, хвалете Го в небесния простор, дело на силата Му, хвалете Го за мощните Му дела, хвалете Го според голямото Му величие, хвалете Го с тръбен глас, хвалете Го с псалтири и арфа, хвалете Го с тъпанче и полуиграние, хвалете Го с струнни инструменти и с свирки, хвалете Го с високозвучни кимвали, хвалете Го с възклицателни кимвали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа! Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Защото милостта Му трае до века. Нека хвалим Господа Христа, защото милостта Му трае до века. И да изпълним нашата кара, защото милостта Му трае до века. Нека издигнем всички святи ръце, защото милостта Му трае до века. И да запеем ние от сърце, защото милостта Му трае до века. Ключ Андре Мърдила.
Ceaptă amur neci, avei? Stă do slabče. Što vašeri? Što prav, asine? O, saj. Ja pravi tukaj zdravej. По-бавно, ма. Паристе, бавно. Ајде. Ja. Пирама палет. Така, събрали сме се тук да изпишеме моя син Славчо и разбрахме една нова новина. Драги зрители си. Моята снаха Наси ще роди. Ще бъде момче. Дай Боже момче. Но ако има двама сина, първи етаж, отивам на нотариус, правим подписа и направо излизам, ако ще умица да разпим. Заявявам го тук пред нова телевизия, пред BTV и пред всичко. Да знаете. Това е. Ако е момиче, напротив трябва да се махате. Аз ще взимам. Първо да ви честита рожбата, сте живи и здрави. Този юнак да стане един доктор и помага на мама и ще работим заедно. Амин. Айде, Симеон, дай Това за мен ли? Благодаря ви, братчето, той е братчето. братче. Добре, това става ли? Ели, заповядай. Бъдете здрави. Хайде. Бъдете благословени. Чао. Ето го. Малкият Славчо. Марен Вастенца, бе! Браво! Хони ни шуното. Кой да те отразява, никой не те отразява. А това е за тебе, бабо. Тъй тук. Mandar mais alta, cartel, mais o doutor lá no sul, chato, semestre lá que eu não corei, treino para ter essa ali, para um. Я покажи това да го видим. Нека ли Нека я просто. Истинско си. Фалшиво. Бебетрото я без някакви да То стотинкето, папо. Абе, Και στο σκαλαρδέλο, γάσκο. И тук кара подкреписма, ки съм колего, нали? Айде, дедото, махтално, чао. Те ми палите ви. Вземе хъндо. Дай ми ако не ги дай на мене парите. Да, живи, здрав.
Aj si tam dala čo protmové také. Žana, kanál, mu tás na rozlici, mena vás, mám vás. Dobre, aj. Tázu tu ľudia, ide na sebo ti. Aj, ide na sebo. Hej, keď si odhúďa. Ok, ще помоля онези, които
се отвърка, елате за малко да се молиме за бебето. После Хан Мардо Чавален, Абена Андрея. Ники, хетка не ги Абена Андрея, брат, Ничина. Всичка. Халелуя. Добре. Ще помоля Ники, съпругата му с бебето тук отпреде. Халелуя. Пастор Марин, дякон Андрей, елате тук, моля ви се, братя. Тук трябва да уважим и да почитаме. Така. Член Мукенто хапе за малко. Мукента, молимът ме ги, задръжи но хапе за малко. Важна си молитва. Молитва си важна. Така, ще помоля родителите на сестрата и родителите на брат Ники, моля и те да дойдат тук. Айде. Молимът ме ги, амен, те тераз по-бързо държал бебете джалки по чувилбески. Къй си звъни ва? Така. Нека и сватовете тук да идват. Къде гаде, пасторе? Добре. Ще изправи се месаваре. Алелуя. Стефане Мук зала ме сила ка микрофони къде ня шунавле като ка самолето на дело на татко. Алелуя. Ей, ка си шкарипи. Добре, намали зала га музика, Стефане. Ние сме радостни и щастливи днес на това място, защото може да се радваме за още едно благословение на Ники и неговата съпруга. Бог да благославя. Сега, невярващите хора правят много неща, ама ние вярващите знаем какво правиме. Не да го предадем, повтарям, не да предадем, защото много хора казват, те джаста преди се бебеан най-късинки. Ние го представяме пред Бога. А Бог е този, който има грижата за него. Сега ние няма да кажем, Ники, ти обещаваш ли, че ще го научиш. Ники е достатъчно, той е пораснал в църквата, майка му и баща му, тъй като беше малък. Няма смисъл да говорим тези неща. Ние знаем, че семейството, майката и бащата на бебето трябва да го научат още когато започва от бебе и така да си расте в Господа. Те знаят какво значи благословение и какво значи проклятие. Ние искаме нашите деца да растат в благословение. Щом искаме нашите деца да растат в благословение, значи ние трябва да ги научиме. Та наш у нас е планета, та наш у нас е Рико Бен, Елена, Мелена, Нижа Навсо. Да слушаме хубавата благословена музика. Всяка сутрин, сестро, когато ставаш, кажи: Господи, благодаря ти за моя син, молете се за него, благославяйте го. Това е най-доброто нещо, което трябва да направим. Какво правим ние, пастирите? Библията казва, че Христос, когато настана времето, Йосиф и Мария отидоха къде? В храма, за да го представят пред Бога. Така, те днеска правят също това нещо, така че преди да се молим, тук между нас е пастор Марин, дякон Андрей, също и те да кажат нещо. И преди да се молим, значи тук има дядо, баба, това е тяхна радост. Колкото и внуци да има брат ми сими, все са си благословени от Господа. Пастор Марине, благослови Канчо Пен. Пен Канчо, поска молиско. Поска почука те даст лев, защото Пен Канчо. Добре, си добре. Благодарно се ме Девлески, ки със семейство си е църква. Алелуя! Аз си е имал радостно ханчи. Амен. Просто е било време да служи следски мърчавенца, мурнокоренца. Пак ке със тому семейство ка продължил до край Тевол на интересва лава. Амен. Давай, Лили! Ма, Лили, пен, дай! И къде капене си се трубу? Сме също съм благодарна и Девлески ки но семейство или сино карикодел, те служи за следски. Благодаря се Девлески ки диема най-благословените деца на земята, послушни, мъдри. Ме боре също и нетар мъдре, благослови метар отдол ме онуце. Бусом благодарно и Девлески и постоянно благослови зеламе в изобилие.
мир, единство, радост, имаме абсолютно всичко имаме от Господа. Това е само слава на Господа. Заповядай, сватици. И ме също съм буд благодарно е паре Девлески и благослови сардамен, кале дуй прекрасно не дароса, благослови метаро бародел. Благодариме Девлески също и дари садамен, трине чавенца благослови метародел. Амен. Нем славата Олески Алавески. Давай на аменте си задължителното му това Бог да благослови. Добре. Пастор Марине, Авкатанга, ай Андрейчо. А помажи се, мага вставането вас на вас там, молим ако ме вставане. Добре, моли са не сауре. Нека да влетай воле грижа, къде рядоски, зарто дяляме ни гята воле грижа, да бе инкероля не беваста до края на неговия живот. Господи, Ти си велики славен Бог, достоен Бог, Бог, който винаги заслужаваш да стоиш най-отпред и в центъра. И ето сега ние сме събрани, Господи, и Ти винаги си в центъра. Нашите очи са към Тебе, нашите молитви са към Тебе. Ти си всичко за нас, понеже, Господи, Ти толкова си възлюбил всеки един от нас, че всеки ден даваш здраве и благославяш. Сега, Боже, стоиме пред Тебе, ние предаваме и представяме едно малко детенце, което ни е подарък от Тебе, Господи. И ние Те молиме, както си подарил този подарък на неговите родители, така Ти да имаш грижа за неговия живот, за неговото здраве. Ние знаем, че всяка негова нужда ще бъде покрита от родителите, от бабите, от дядовците, но пък ние не даваме живот. Ние не можем да се грижиме за това. Това предоставяме на Тебе, Господи. И ние Те молиме, Ти да си в контрол на неговия живот. Нека той да расте в съвършено здраве. И нека, Господи, той да донася радост за своя дом, за своите родители. Нека да расте, като придобива благоволение на хора около него, на неговите родители и на Тебе, Христос. Ние Те молиме за него. Нека да бъде благословен. Нека да бъде помазан. Нека той да донесе нещо ново в дома Ти, Боже мой. Нека, Господи, Ти да си в контрол на всяко едно нещо, което се случва с това малко бебенце. Когато той порасне, той да служи на Тебе. Представяме Ти го и Ти казваме, Господи, имай грижа за него, за всяка една нужда, за здравето му, за радостта, за мира, да расте в най-добри условия, Боже мой. Отдаваме Ти цялата слава и Ти благодариме, Христос. Амин. Задиши така, кай здравка сам, алгате, пинканчето пене. Нашите напълно, няма как. Ай, да си са. Ми благодариме Девлески. Ски човек сале, това ми е най-голямата радост. Кай рисале пале катар глистини. Благодаря Ви, Девлески, за шестото ми внуче и седмото е на път. Благодаря, Бог благодари. Аз има не чао, новорочер си буд пердуакане. Благодаря Ви, Девлески, за всичко, абсолютно на всичко в живота ни. Отделта благословото ми много. Не съм Божи. Ще продукти из властта, ете пенасваме заедно. Ние Ви благославяме в името на Отца и Сина и Святите. Амин. Ръкопляскане на Господа. Нека благословит мъжа пешен. Хампа залага.
Бабо Шерифе, така може да забрави да се даде 1000 милион човек. Само мами, обична питайне обяда и да стига сърце.
Слава, алелуя, защото виждате ви лицето на най-красивия. Вие в небето си го запелете, слава, алелуя, защото виждате ви лицето на най-красивия. Славен Бог, славен Бог, славата ти е в нас. Милостта ти е безкрайна, с тебе искам да съм аз. Славен Бог, славен Бог, славата ти е в нас. Милостта ти е голяма, с тебе искам да съм аз.
Ще